Ще се снимаме. Еха, много добре се вижда. Това е. Чудим се дали джакчето плаче вече. Тръгваме за Норвегия. В 4 сутринта. Така ще изглежда цялото видео, защото там през цялото време ще е нощ, така че... Свикнете. Ето, превоза ни идва. Да видим дали ще се съберем от него. Hello! Алло! Ние Netflix се ползваме това на пеш. Това си взех. Не е по-ефтин от Netflix, защото Пешо ми го плаща. Точно така. Част от хората от там. Да. Не, ти си основното нещо. Тебе те интервюраме. Стигнахме в Лутън. Чакай, аз назад. Много е важно. Как летиме в гадното летище. В Лутън. Сега си търсиме мол. Избиране на храна, докато чакаме да мине деня. Най-интересно нещо Мазно. в Лутън храна и бира. Да. Мазно и с много хляб. Вие си 8 часа и там 9 часа става. Това време за социализиране. Ей, колко сме точно в един тръгнат. Даже без селя. Отиваме обратно към летището. Да чакаме и там. Бяхме в... Това беше най-грозният. Най-грозният град. Само аз не са грозният град. Великобритания. Или в Англия Най-грозният град, поне. който сме виждали в Великобритания. Не, нали това е най-грозният град в Англия, не В Англия. Великобритания. В Англия, добре. В Великобритания има и по-грозно. Може да има и по-грозно. Може. Някъде по Ирландия, Шотландия. Защото в Ирландия е яко. И Шотландия е яко. Да, супер уютничко. Влизаме. Стигнахме в Норвегия. След много часове летене и кислене. И плътници. И сега ще минавам тук, където не трябва да снимам. Аз също. Идеално е. Студено е, добре. Свежест. Най-накрая. Това се претопли. Прегряхме топло. Аз прегрях толкова, че вече... Не. Все още ми е топло. И аз нямам нужда. Хората за пръв път виждат части от сиянието, което няма да се види на камера. Втора степен. От някои хора. Не. Разходка. Ще готви тук хората. Оглеждаме какво има. Тук е много важно да се влезе през тази врата. Далаверата тук е камък, ножица, хартия. Май няма да си. Горе. Що? А да, какво кажеш, че трудно се готви за 8 човека? Кой искаше горе? Маги. Имаме. Горе има една тройка. Избрахте ли си всички фаворитите? Следващия час и половина. Чихме се на рейса. Находиме в ледения купол. И накрая му реших какво му е българското наименование. Ледения купол. Това звучи като името на някаква бъдеща анимация на Disney. Или Black Metal Group.
Трябва сега да намесиме тогава на кирилица някакъв такъв супер готически шрифт. Всички се застанали да снимат върх на минус 16 градуса. Трябва да застана тук, за да ме снимат. Да, ето. Една нинджа. Ето ги кученцата наредени. Чакат ни. Come on, come on! Давай, давай! Тичи назад, Джо, тичи назад! Воземе машина. Иска да тичаш. Тичай! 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 О, вече ми е много топло. Да. Не знам, не е проблем тичането. Но жегата е просто. И как сте? Готови ли сте да си ходим вече? Сега ще видя дали ще ни изгоня. Really easy, but most of the time it's the one that nobody follows. Two hands stick to the sled. As long as you put the hands on the sled, there is glue, you can take it off, okay? Go, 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 go! Yes, exactly! Добре! О, душица, не може, няма време да се изака до книжката. Движение е яко. Милите те. Аз си представях хъските, бе. Не, обикновено са някакви рандом кучета. Едното кученце нещо ни върви настрани. Може би не ни хареса. И да каза, че кучетата не се кефят на туристите, на шините с туристи и съответно, ако имат шанс да избягат, ще го направят. Иначе, като разходка има нещо май. Така, потеглихме на минус 20 и тук в долината ни казаха, че може и минус 30 и по-ниско да падне температурата за днеска, за сега. Така че хубавото е, че ще се сменяме, защото този, който караше едната, всъщност доста се затопля. Защото е сега в случая... И моите ръце замръзват. Да, освен ръцете, които не се затоплят, но иначе на баирите се ходи нагоре и се помага на кученцата. Да, на първото по-сериозно слизане сме и ни казаха тук да се изчакваме и малко по-бавничко процедираме. Добре. Наклонихме се, но добре веси. Да, бе, аз контролирам. Браво. Машина. Тук на момент има много забавни бакунки. Особено като се засилят малко кучовците. Отпред са Марин и Март. Така че... Ето луната вече се вижда, но имаме и изгрев по тези върхове. Имаме и луна. Доста интересно. Откри ни се гледка, доста яка.
и спряхме. Карам жената! Намали. Спри. Спираш ли? А, така. Да. Поглед от газа на кучета. Да. Значи трябваше... Отгоре ли си? Да. Как да стане са? Да, бе, стой отгоре. Обикновено не можеш да хванеш, защото е супер. Типично някаква норвежко питие с норвежка крива чаша. Кирога. О, много е възможно между другото. Колко може да се съберем една така да пише? Колко българи може да се направим? Аз някъде да служа, не знам. 20 джола. За къде да приберем? Сега ще ни чорапната. Или изхвърляш. Един чорап вътре, един чорап отгоре. Да, не смисъл. Майта просто се снимам. Аз съм си предвидила тази термобуза, ако нещо искам да си прибера вкъщи и няма къде да правя. Ще махаш. Как гледа? Добре дошли в нашата спалня. Този не е кинг, а е трипл кинг сайз. Завърнахме се в Тромсо. Сега се разхождаме в център. Ето ви, Елени. Ви, Елени, няма нужда се... То е истинско някога било. Просто не мърда. Ама мога да го пипнеш, няма да го нужда да бягаш. Тоест да го гониш. Значи на екскурзията ни обясняваха преди малко, че елените им растат рогата по време докато се дойде време за разплод. И след това ги използват да се бият помежду си, за да видят кой ще е най-големия мъжки. И след това вече като оплодят всичките женски, им падат. А на тия, които са кастрирани, не се бият, съответно на тях им остават за по-дълго време. Съответно тази обясняваше, че Рудолф е най-вероятно или женски, или кастриран. Стигнахме до плаващата сауна, което може би след някой ден ще пробваме. И като се нагрееш, ще се хвърляш на тази вода,